Здравейте всички, аз съм Готика 47 от Voodoohex TV и днес ще ви кажа what the fuck е Path of Exile. Значи Path of Exile наскоро влезна в Open Beta и изключително много наподобява Diablo 2. Ако харесате Diablo 2 и Diablo 3 не ви е харесала и искате да играете нещо безплатно, това е перфектната игра. Значи, нека поговорим малко. Ето това е инвентар ви. Ще запозная инвентара и следователно скиловете, защото има няколко интересни неща, които ми харесват в играта. Значи идеята е така, както забелязвате, това си е нормален инвентар тип Diablo, ако мога така да го кажа. И виждате всички тези сокети. Diablo 2 сокетите ми позволяваха да се слагате джемове по бронче и да ги бъфате с различни резисти, демиджи на уепаните и така нататък. Но тук има малка разлика. Тук джемовете са скилове. Нямате скилове, които дигате, ами използвате ето тези джемчета, които слагате по бронните, каските, щитовете си и така нататък. И те ви дават скил. Например, ще се в момента айспира ми липсва. Ако го сложа тук, ето къде айспираме. Също така, може би забелязвате, че някои от сокетите са линкнати, те са свързани. Това също има много голям смисъл в тази игра. Например, моя айспир се намира тук и тук, тук, тук и тук мога да сложа сапортски джемове, които бъфят самия скил. Ако искам, мога да сложа нормални скилове, които няма да направят, нали, това няма да има никаква разлика, но в момента съм сложил Increase Critical Damage, Increase Critical Strikes и Added Cold Damage, което значи този скил има по-голям шанс да критне, прави повече демидж, когато критне и същевременно вкарва повече cold damage, отколкото по принцип. А този червен джем е напълно безполезен и съм го сложил тук само защото нямам друг червен джем и му дигам левел. Така. Тази схема с сокетите ви позволява да си правите изключително интересни комбинации от скилове. Например, само да взема един джем, с който ще мога да демонстрирам. Ако случайно имате зомбита, като мен, нали, мога да вдигам зомбита, и имате някакъв джем, като например Added Cold Damage, можете да го сложите на зелен сокет, нали? И да свързате този и този джем, което значи, че зомбитата ви ще правят Cold Damage. Аз мето съм им сложил Increased Minion Damage, което значи, че самите зомбита просто правят 57% повече Damage. Защото не мога да им намеря колд. Иначе бих им сложил колд, защото ще е забавно да имам зомбите, които обикалят налево надясно и стъмват и словат неща. Но за момента това е само мечта. Тъй като използвам демиджа си за главния ми скил. Само да излезем от града и да ви покажа с какво става дума. Ето малко жертви. И, оу, боже мой, джем! Първото нещо, което виждам, когато излезна от града. Какво е това? Greater Multiple Projectiles. Опс, не е това. Това е нещо, което взех от съндъка. Рейн на Фаролс. Изстрелвам стрели, които падат от небето. За жалост, мисля, че не мога да го използвам. Или може и да мога. Нека пробваме. Оп, трябва ми задължително да използвам лък за този джем. Айде, нека да демонстрирам. В момента това е скилът. Това е Ice Spear, който като прилети определено разстояние, вижте как се разтваря. В момента, в който се разтвори, той има 600% по-голям шанс да критне. И като цяло идеята ми е да направя страшно много демидж и страшно много крит с този скил. Но нека кажем, че ви не искате да скилове да критва и да прави много демидж, искате просто да фърдате много скилове. Махаме този джем, слагаме този джем и вижте разлика. Ето за това ви говоря. Можете да направите изключително готини комбинации. I need more mana. От скилове, но проблема в момента е, че този джем намаля демиджа с 50%, което е адски лошо за мен. Защото въпреки, че изстрелвам 5 шушулки, те не правят почти никакъв демидж. DPS-а в момента е 180, а когато сложа код демиджа си, DPS-а става 463. Това ви дава изключително голяма опция за
експериментиране, защото може да си направите изключително странен билд, например. Имам джем, който кара скиловете ми да се раздвояват, когато ударят нещо. И е супер забавно, когато го сложите на Lightning, защото Lightning е, както помните от Diablo 2, ако сте го играли. И стрелва няколко малки лайтнингчета, които бягат по екрана и когато се ударят в нещо, се раздвояват на още, и ако е някъде тясно, компютъра ви бъгва и кадрите ви падат. Но е забавно за гледане. Другото нещо, което би трябвало да ви покажа, е скил трито. Огромното велико дърво на Path of Exile. Това са всичките ви пасивни скилла. Да, дървото е изключително огромно. Дори не знам повечето от тези скилове какво правят, но само знам, че различните герои почват от различни части на дървото. Значи, само да обясня, например, имате скилове, които ви дават Cold Damage, Critical Strike Chance, ето тук има още Critical Strike Chance, повече щит, повече Critical Strike Chance, може би забелязате, че съм взигал изключително много Critical Strike Chance. Critical Strike Chance и мултиплеер и така нататък. И нали, следователно, за да стигнете, например, до този скил, трябва да, да минете по някоя пътечка до него. Аз съм избрал, нали, тази, може да, да направите така, нали, както се решите. Вече вие се дигате различни скилове, тук се намира още щит, тук има още Cold Damage, Cold Damage, Cold Damage, идеята ме да стигна чак до тук. Спел Damage, защото в момента цялата тази черта от скилове е Damage и аз искам този Damage. След това ще тръгна най-вероятно някъде тук наляво, където мога да взема още Critical и някъде тук надолу имаше щит, доколкото помня. Но ще го мислим после. Всеки път, когато дигнете лево, получавате по една точка за качване и някои от скиловете също ви дават точки. Ако случайно се лакате и дигнете нещо, което не сте искали, имате респект поинтове, които ви позволяват да премахнете един скил, който сте дигнали. Те се падат от квестове, има итеми, които ви ги дават, така че никога не може да се прецакате толкова много. Освен ако не направите целия ви билд да е напълно грешно. Значи едно от хубавите неща с този вид дърво е, че може да правите изключително странни билдове. Например, днес разбрах за Melee Ranger. Има един клас, който в принцип е Ranger с лък, пича се занимава и си играе с Melee Weapon. И доколкото разбрах, работи. Така. Сега, нека дигнем малко зомбита и само да демонстрирам как работят аурите. Например, сега си имам две аури. Едната ми аура е защит, другата ми аура е за мана. Вижте, ми има регена в момента. Пусна аурата, на регена ми става малко повече, но максимум маната ми се намаля с 240. Това е една от причините да не искате да дигате висок левел на този скил, ако имате малко мана. След малко, след като избивате резултинки, ще ви обясня какво точно, как точно се дигат левелите на скиловете. Само да оцелява през този спек. Имайте преди, че играта е бета и такива спекове са доста чести. Също така имайте предвид, че моята сорсерска е изключително слаба, ако я ударят. Така. За да дигнете левел на някои от джемовете, трябва само да ги носите някъде по бронята си. Както виждате, има експириенс под тях. Експириенс се качва всеки път, когато вие нали получите експириенс. И след време, ето тук вдясно ви пита, искате ли да дигнете левел на джема. Ето тук имам един джем, който съм казал, че не искам да дигам левел на него, защото ще ми вземе още повече от максимум маната. В момента това е маната ми. Като си пусна двата бъфа за повече щит и за повече мана реген. Следователно, ако дигна още един път щита, ще имам повече щит, но маната ми няма да стига като за нещо. Това скоро трябва да потърся някъде в трието мана. Другият ми интересен скил, който е в мен, е ето този тотем, който се спамва и почва да бие с който скил му сложа. Ето, например, това е перфектен пример за това как може да си бъфте различни скилове. Например, този тотем се намира ето тук и съм му сложил ето този скил Freezing Pulse. И когато спал на тема, той седи 16 секунди и постоянно бие със скила. Ето.
Ако искам, мога да му сложа друг скил, мога да му сложа да дига скелети, мога да му сложа да стреля с този скил, който аз в момента бия с него. Проблемът е, че темите правят доста малко демидж. Имат reduce cast speed, reduce damage. Но са хубави за... Ау, за демидж. Ако се чудите какво е бялото нещо до хелта ми, това е spell shield, който се зарежда бързо и предпазва хелта ви. Лично моята идея е да имам изключително много spell shield и да не имам малко хелт. И някой да ми звъни на вратата. Едно от нещата, които ми харесва в играта е, че колбите ви, долу, които се намерят долу вляво, се пълнят всеки път, когато убиете нещо. В момента ще си спия втората колба на макс, само за да ви покажа. Колбата е празна. Аз продължавам да убирам, да убивам туземци, които ми избиха всички зомбита. И ето, колбата е почти до половината пълна. Бонуса на Айса е, че мога да словам и да стъмвам адски много. Но ако нещо е имюн то Айс или стън, съм адски прецакан. Или ако не мога да го оцеля точно така. Имате квестове, които излизат на ето тази много приятно направена картичка. Играта има 3 града за момента, като най-вероятно ще се добавят още след време, за което така мисля. Като мапа е изключително приятно, например в момента си избирам квест и ми казва, трябва да дойдеш тук, да убиеш нещо, или трябва да отидеш там да убиеш нещо. Преди някой да е питал, играта има мултиплеер, за да играете с някой трябва само да го добавите в партито си. Като разбира се, даже сега ще инвайтна един човек в моето парти. Come to my party, friend. Даже ще отворя телепорт. Ей, сега ще викнем агронома. То телепорт познат ли бе? Да, сте играли джабо. Телепортирането между маповете става с waypoint-ове, както на Diablo. Ако ги намерите, трябва само да ги цъкнете и след това може от града да се телепортирате директно, нали, някъде си. Не трябва да ходите винаги пеша от начало. Има много итими, с които може да спроменяте сокетите, статовете и квалитето на предметите си, което значи, че ако обичате да се занимавате с ковани на предмети, няма да останете разочаровани. Играта ще е напълно безплатна, когато излезе от бета и най-вероятно ще има кашоп за разни скинове и така нататък. За момента играта не е pay to win и се надяваме да остане така, защото доста игри бяха развалени с пейшопове наскоро. И ето къде е нашия приятел, агронома, който играе с стрелет, с лайтинг, който дори в компютъра ме. Така че, ако случайно имате приятели, винаги може да играете. Не знам дали има максимум на партито, но имайте преди, че колкото повече човека влезнат в партито, толкова по-трудни стават криповете, но и дропа става толкова по-добър. Като разбира се, вижте как се разделя дропа, ако случайно някой му падне нещо, другите не могат да го вземат определено време. Ако случайно започнете играта и не знаете какво да дигнете в пасивното дърво, ви препоръчвам да развивате за билдове в интернет, защото има хора, които са пресметнали нещата и дори да не искате да ползвате на чужд билд, така да се каже, да се измислите. Собственото не може да ги развивате, за да видите какви точно са скиловете. Да не си играете да търсите, например, критикал и щита. Може да влезнете в някой гайд, да разгледате просто, че тук има нещо, защото все пак вижте,
Тук има increase psychical damage от Клаус, но не ми върши никаква работа. Каспид е хубаво нещо, което може би ще бъде взето скоро, ако не останат излишни точки. Сега нека дигнем малко зомбита. Играта има босове, квестове, три различни трудности, хардкор мод, ако случайно сте смели и искате да си рискувате героя си път, когато умрете, нали? Трябва да започнете нов. Хардкор героите се изтриват, когато умрат. Така че мислете му, ще трябва да сте много внимателни. Особено аз, ако си направя хардкор герой, няма да оцеля дълго време. Има босове, които в момента ме смъкват със един удар. Ще оставя линк към сайта на играта от Гера, ако може да се регистрирате и да я свалите напълно безплатно в сайта ни. Ако ви хареса поредицата What the fuck, оставете коментар да знам да правя, нали, подобни клипчета, където играя 20 минути и коментирам някоя нова или стара игра, какво точно представлява. Може да го направим дори така, What the fuck и играя някаква бета, ако случайно влезна в нея. За момента съм профукал доста часове на тази игричка и съм вече 45 лева. Колко се надявам да измисля оптималната схема за този айспиер, искам да направя максимум DPS. Нямам идея как да направя, но... Имайте предвид, че всеки герой може да използва почти всеки скил, нищо не ви пречи да си направите магиосник и да му сложите един меч и да биете хора по главата, но... Минусът е, че ще ви спукат от бой. Аз съм толкова здрав, колкото един, да кажем, Marauder, който, нали, е Fighter клас. Но пък, както ви казах, нищо не ви пречи да играете стрелец, който е меле, и пак да ги спукате от бой. Номер е да намерите схема и скилове, които работят. Моята схема е Ice и много Critical. Перманентен стън. И много демиджа. Може да играете също луча за Summoner, разбрах, че схемата е хубава. Смеската между Ice и зомбите е лоша, защото пръскате хората и не остават трупове, които дигате зомбите. Мисля, че покоихме повечето неща от играта. Ако случайно имате въпроси, моля да оставете коментар под видеото и ще се опитам да отговоря на всички. Жалост. Нямам повече време за сина квеста и да видим мотивирам, нали, някой по-здрав бос. Аха, един джем. Heavy Strike, не ми върши никаква работа. Златен клоу. Само да предупредя, че играта не използва голд. Ще отида до града да демонстрирам. Повечето предмети в играта се купуват с хартийки, камъчки, клички и такива неща. Ето сега. Hello. Пъмно ще се продам. Ето тези бутуши след като ги индифицирам. 24 shield. Да, повече. Продавам ги и ми дават Alteration Shard и Alchemy Shard. Което значи ще сложа тази брадва и... Ето този клоу, защото ми върши никаква работа, и този пръстен, и... Може би ето този пръстен. И получавам, както казах, хартийки, камъчки и клечки. Ако искам да купя нещо, например, това струва един Orb of Transmutation, това струва един Orb of Transmutation и така нататък. В играта няма голд, просто е заменен с предмети. Така мога да се подредя вече джемовете в съндъка. Повечето от тези джемове така не съм ги използвал. Не ми вършат никаква работа. Сега, както виждате тук, има страшно много играчи в града. Града е като неутрална зона. Вие може да виждате други играчи, да трейдвате с тях, да им пишете и така нататък. Но за да влезе някой да играе с вас, трябва задължително да е в партито ви. И тогава, нали, влизате в някаква инстанция, телепортирате се някъде и вече сте двама. Ако случайно сте в града и добавите някой ваш приятел в партито си и не го виждате, не се преценете, трябва само да излезнете извън града и ще ви вкара в един същи канал или стая, или някак да го нарека.
Да, това беше всичко от мен. Благодаря, че гледахте. Ако имате въпроси, оставете ги под видеото.